много неща. Но духът на Бога, когато идва, няма ограничение, няма бариера, която може да спре духът на Бога. Няма стена, която може да спре духът на Бога. Няма верига, която може да спре духът на Бога. Няма такава способност, която може да спре духът Господен, когато идва върху тебе. Кера мама, реката сатара башеке теребая, реба шеката сатара баба, реката саката шекетерея, рема шеката сатара бая. Духът на Всевишния, духът на този, който изпраща духът си, духът, който дава живот, духът, който дава сила, духът, който изправя, духът, който съживява, духът, който възкресява. И ние гледаме. В Лука казва, а Исус изпълнен, а Исус пълен. Фул, пълен. Това е превъзходно да се пълен със Святия Дух. Когато ти си пълен със Святия Дух, непрестанно ще проповядваш, непрестанно ще декларираш, непрестанно твоето Исус пълен със Святия Дух, когато се върна от брега на Йордан, беше воден от Духа в пустинята. Самия Бог, самия Исус, Святия Дух движеше самия Бог, а ние като човеци, които се нуждаем от Святия Дух, не позволяваме на Святия Дух да не движи. Самия Бог, самия Исус, самия Бог движи от Святия Дух, а ние не искаме Святия Дух в днешно време да не движи и да не изпълва.